Здравейте! Сега ще снимаме клип с моят приятел Ники. Ки 147. Абе, това ти е канала, бе. Абонирайте се към моя канал, но преди това се абонирайте към него. Може да се абонирате, ако той има канал към Victory Games BG. Слято на английски. И Victory и Games с главна, а B и G също с главна. И слято. Запомнете го. Ако се чудите моя канал, Дрелин Коларов на английски. Къде ти бе? Не бе, ти ме подмена. Знам къде си, бе, не съм следва. Къде си, Венко? Аз отивам за кактуси на къщата, за да не ни пробиват зомбита, ама чакай, аз ще ги спра. Добре, спреми. Изпратих ли ти го? Защо не ти го изпратих? Добре, защо не мога да изпращам? Можеш? Гледай. Добре, ми питай къде си. Искам да знам къде си. Абе, аз съм пред тебе. Така. И сега като цъкна тук нищо не е става. Абе, аз съм пред тебе. Добре, ама защо не мога да ти го изпратя? Не знам. Не смога. Сега. Я ми изпрати. Не. Нищо не ми изпрати. Ето. Венко, как си? Много е лесно, просто не трябва да излезеш и натискаш и това. Б. Ще ми отговориш ли? Отговориш ли ти? Да. Отговориш ти, нали? Да. Добре, още 16 на спада. Така си имам един стак и 8 дърво, виждате. Аз сега ще направя 2 стака. Да знаете. Аз ще правя копирач. Да намеря дърво. Аре, после да търсим от тези замъчните крепости. Пирамидите? Да. Добре. Първо да намерим кладенеца. Складенец. Кладенеца, той ти показва, че наблизко има. Аз не знам защо сме Ти не си виждал, добре. Който е виждал, моля да даде коментар и да каже на Ники Ки 147 Танев. Това ми е Къде? фамилното име, просто Танев. Браво, на мен е бащиното. Да. Не. Сериозно? Да, вярно. На тебе наистина ти е важно. Не, банан. Ама това беше голям израз, аз обичам банани. Да, аз обичам банани, честно казано. Вижте, ако в YouTube има някакви клипове
брат. Яки за бананите. Станеш маймуна. Маймуна.bg. Нали? Точно там съм банани. Той го разбере. Лесно. Затапки.com. Нали? Къде си бенка? Събирам дърва. Ма къде? На едно място, къде ти не знаеш. След за разлика от тебе мога да си го позволя. Затапки.com. Добре, затапки.bg. И с това кръстини. Добре. Кръстини просто с затапки. Вицове.net. И с това. Намерихте. Аз имам точно това стака дърво. Аз почти. вземи. Да, стака единствено Аз ще ядам. Аре да вземем както ще да пречиме на зомбите, за да ни... Забравих, че пак няма зомбита. Нещо тук попредме, ще ги пуснем. Да. Не ми взимай, не ми го взимай. Колко ще дай? Още малко и ще точно остати. Еми дай малко и на мене да е. Добре. Строителство. Достатъчно. Чакай ще направя един 4 голям храст, как да го кажа. И после ще го щупа. И другото ще ти го дам. Къде си? Сега отивам в късната. Аз не те виждам. Чакайте. Тук ти ги хвърлям. Ето ти ги бе, аз ти хвърлих точно 4. Къде? Тук, отивай напред, ще ги видиш. И това са. А падни вътре. Няма ли? Ти падна ли бе? Да, ти добре ли си? Не съм шаша. Аз не мога да падна. Стана лавина. В лавината. И как ти яката? Аз такова да сега не съм виждала. Ясно, никога не ми е ставало лавина. Аз се чудих какво е това по-пълно. Аз си мислех, че ти гръмна. Нали аз? За първи път става. Ето още една лавина направих аз. Чакай, Аз за първи път ще виждам. ти дам един съвет. Когато чупиш както се отдалечавай. Аз за първи път виждам лавина. И аз. Така. Чуди, когато аз ще се избирам точно. Аз яла и толкова големия. Аз се обърнах. Тих. Аз имам 14. Лавина, давай лавина, давай. Айде, чакай, тук ще направя лавина. Как точно? Скачай на снег. Скачай на пясъка. Може да стане лавина. Ето, чакай, нали не знаеш какво... не, чакай, какво е. Това на мен бе. Ето, нали не знаеш какво е... Чакай да дойда при тебе, искам да повидам. Нали не знаеш какъв е, ето ти го. Изчакай само малко. Браво, аз реших проблемите на Ники. Едни зайчета избяха, просто много бъзливи. Много са бъзливи просто и... Зайците, да. Те бягат от всичко, което видят. Да, те не бяха и от морко. Не мога да падна в кладенеца. Нищо няма да стане не дълбоко. Значи на близко има пирамиди. Да, Дай да скачим нагоре да погледнем. точно там отивам. Следвай ме, знам точния път. Чакай ме, че се Точния път. И как различеното? Осмо чувство. Да, бе, пред това играеш на този проект. Да, на тото ли играя? Ами то те Внимай тук, внимай, има дупка. Винаги откривам.
Ето лава, значи на много наблизко има. Не мога да видя. Знам, внимавай. Един заек сам се метнал в кактус. Коре кажеш, не са много умни. Аз знам къде да намеря. Добре, спри там пред си. През реката ще има водно селище. И преди ми се е случва. Спри там. Тръгвай, Ето там бе. тръгвай. Не, тук не отивам при селището, аз търся от пирамиди. И аз. Тук мисля, че има. Не, няма. Няма, ама наблизко ще има. На море, значи наляво. Зайчето. Яде ми се заешко. Нали, на мен. Жалко, че на тази на телефон няма заешко. Има. Има ли бе? Аз мисля, че само Абе, и аз не знам, бе, може да ли има. няма. Има. Няма. Има. Няма. Има. Няма. Няма, има. Няма. Има. Тоест, има, няма. Има. Няма, има. Гати, виж, какъв хълмче обаче. Аре, и тук на върха на този хълм. Още един кладенец. Абе, ние сме обиколили в кръг. Ние сме обиколили в кръг. Значи, не трябва... защото ние завихме 3 пъти наляво. Да. Значи трябва да минем натам. Ние точно там тръгнахме. Не тръгнахме, ние се изкачихме над него. Абе, за една минута забравя всички. Колко време? Колко процента имаш да? Ами, 40. Дупка! Ай! Чакай, ма моля ти се, сега излезна. Леле, още една дупка. За малко да пъсна в тази голямата. Дупка. Добре, защото аз тръгвам към дупките. Така, пак минахме тази лава. Да. Този... Сега дай на ето на там, следвай ме мене. Къде си изгубихте? Спрях. Абе, на... Ау, ето. Дай на там да тръгнем. Сега представяш ли си да намерим пирамиди? Там. Нях. Ходи само направо сега. Представяш ли сега как да стигнем до кладенец? Пирамиди! Или селище? Не. Това била скала. Оф, Ники, трябва да се заведат на научен лекар. Не, просто отдалече не го видях. И аз така казвах. Ама сега не носиш очила. Аз никога не съм имал геоптърче да нося. И аз? Даже казаха, че имам най-малкият геоптър, който е отивал при тях. Сериозно? Да. Това добре, или зле? Най-зле. Направо. И съжалявам, но клипът трябва да приключи, защото нямаме много време. И така, пишете коментари каквото искате. Чао!